Добре дошли на играта МИМ. Това е забавна и ангажираща дейност, предназначена да насърчава работата в екип, емпатия и доверие. Ето как работи. Първо, разделете класа на групи от трима души. Всеки участник ще поеме една от трите роли. Слепият. Той ще носи превръзка на очите и ще разчита единствено на своите съотборници за насоки. Сакатият. Той ще седи на стол и ще може да дава само словесни инструкции. Нямият. Той ще вижда всичко, но няма да може да говори. Той ще общува с жестове. Преди да започнем, поставете предмети като конуси. Топки за тенис или малки играчки по земята. Уверете се, че всички отбори имат еднакъв брой предмети и разстояния. Целта е слепият член на отбора да събере всички предмети, поставени в неговата зона. Ето как се случва сътрудничеството. Нямият използва жестове, за да покаже на Куция къде са предметите. Куцият дава словесни указания, за да насочи слепия. Слепият слуша и следва инструкциите, за да намери и вземе предметите. След като една група събере всички свои предмети, ролите се разменят. Така всеки опитва да бъде сляп. Глупаво и неумно. След като всеки пробва всички три роли, ще рефлектираме заедно. Ето няколко въпроса за размишление. В коя роля се чувствахте най-комфортно? Коя роля беше най-трудна? Как се чувствахте, разчитайки на другите? Играта с мимове не е само за забавление. Тя е за да се научим да сме съпричастни, да се доверяваме и да оценяваме силните страни и различията на другите. Благодаря ви за участието.